четвъртък минималните температури ще са от минус 3 до плюс 3 градуса. В сутрешните часове по-съществени времени за облачаване ще има над източна България и планините. Ще бъде ветровито с умерен в Дунавската равнина силен вятър от север-северозапад. Около и след Пладне облаците навсякъде ще намалеят до слънчево, вятърът ще отслабва, максималните температури ще бъдат от 4 до 9 градуса. В петък ще бъде слънчево, сутринта на места в низините видимостта ще бъде намалена. Минималните температури ще са ниски, но дневните ще се повишат. В събота затоплянето ще продължи след Пладне. В повечето равнини температурите ще са над 10 градуса. Ще бъде предимно слънчево, следобед с разкъсана висока облачност. В неделя ще остане топло. Облачността постепенно ще се увеличава. В нощта срещу понеделник от запад на изток слабо ще превали.